Според тебе справедлив ли е този резултат 1 на 5? Определено, да. Пред 3 на 1 имахме възможност да изравним, но закономерно. Отбора на Мон Кристина до победата. Къде по-точно отстъпвахте? Ами, днес може би късмет. Но момчетата са по-опитни, играят малко по-добре. Имаше дуспа за четвъртия гол. Реално ли е според тебе? Даже въобще не можах да видя положението. Бях с гръб, щом съдията е решил. Не намирам. Какви са целите в този турнир? Това е турнир. Целите са ни да обиграем състава. Участваме и в неделната лига. Така че играем за удоволствие тук. И да победим опитните отбори.